Говори Big Brother. Джино, Big Brother те приветства. Ти си големият победител. България избра теб. Имаш 1 минута да се сбогуваш с тази наистина вълшебна къща. Ти си победител за 2-ти път. Любимата реалити звезда на България Джино! Честито, Джино! Ти си големия ни победител! Заповядай плакета! Поздравления, приятелю! Позирай гордо! Хората те избраха! Да не падне само. Държа го. И така, дами и господа, Джино е големият ни шампион! И така, дами и господа, кога почна и кога свърши този Big Brother, така и не разбрах. Сам само, че беше толкова силен. Ще ми се вие сега до следващия сезон. А следващия сезон със сигурност ще има, защото, както знаем, Big Brother е най-великото шоу на планетата. Просто няма как без него. Благодарим ви, че бяхте с нас и тази година, уважаеми зрители. Всичко тук се прави само и единствено за вас. Ето, котето дойде и го подкрепи. Както и Луна. Сега шоуто понова продължава с господари на ефира, които, внимание, ще връчат златен скунс на Луна. Дано само да не се биете там. Ето, сестра ти, леля ти, така. Да, заповядайте, елате да го Приятна вечер, поздравите. програмата на нови, не забравяйте, че който търси шоу, винаги го намира. Big Brother! Чао!